Porsche отбеляза по нетрадиционен начин 60 годишнината на модела 911, като на откритите площи Open Space построи павилион с формата на своята класика. В него на площ над 1000 квадратни метра бяха показани култови и нови модели. Един от тях беше юбилейният 911 ST, от който ще бъдат сглобени само 1963 брой. При по-внимателно вглеждане в новия шосеен суперкар може да се открият елементи от GT3 Touring и GT3 RS. Задвижването на Porsche 911 ST става от 4-литров 6-цилиндров боксер с мощност 518 конски сили, куплиран с 6-степенна механична трансмисия. Автомобилът се ускорява от 0 до 100 за 3,5 секунди и има максимална скорост 300 км в час.